Здравейте! Здравейте! Днес ще влизаме в зоопарка. И да. Ето е картата. Добре, дайте натам и ще вървим на така. Така и виж къде са, виж къде е носорога. Вижте дървото. Круасаните са в Слодове. Взете после от някакво уменишки. Там долу са лебедите, да, там са курите. Ванчо, ела, Ванчо. Ваню, ела чакай да го вършим. Ела да се вършим да се снимаме. Ела. Ивона. Чакай. Станете така, Ванчо, защото си да мога. Те нищо не трябва да Ето тук има магазинче за сладолед. И да. Някакви суфенирчета, такива глупости има. Ела да видиш колко костенурки има тук. Айде. Има и лодка. Виж, Или Ванчо. притате да видиш. Има и костенурки. Какви са готини? Я пръв път виждам черен. И пак вървим. Деца крещат. Щепките, те не са им вързани стик. О, виж колко са големи костенурките. Те са два. Те са два леви. Там няма. Тия са по 30 години сигурно. Костенурки, те са две. Още лебеди. Отдолу има тунел. Мам, за първ път да не бързаме. Това какво е? Тук има животни, тук е там. Това са лешояди. Оп, оп, оп. Там са уния други. Как скачат? Това са? Това е табелата. А ето тук има втора табела. Не, гледай почта. Ето тук е животното. Може да е тук. Не. Там спи. Не се прескача оградата, така че ще... Скри се. Ето я и табелата. Тя е гигантска. Вижте това колко е сладичко. И това. И това. Там е, ето го. Ето тук има къщичката. Видяхме мешоядите или орлите, как се наричат, не знам, но вижте колко е гигантско. Гигантско е просто. Това е тук, може да си седнеш малко, да си починеш. Има и пейчица. Тук ще има маймунки, май. Да, има маймуни. Чакай, мамо. Ето ги маймуните. Те са две. Би било да видиш. Оп, ой, как лежи. Що? Влизам вътре. Дайте видим вътре. Айде видим и другите вътре. Ето я и табелата. Влизаме ето тук. Тук има някаква клетка. Но те са били вънка животните. Тук сега влизаме, не отиваме някъде. Ето ги всичките клетки. Вижте маймуната. Вижте я. Виж пътя как Яде е маймунката, да. А другата? Ето я. И е там има още една, но вие не я виждате. Ето я. Ето, вижте. Това е втората маймуна, трета ли. Има бебета също, затова издава такъв шум.
Ето я и табелата. В тази клетка трябва да има ето тези маймуни, но сега ето тези маймуни, но сега не ги откриваме. Тук има някъде някаква врата. За тук. Вижте дървото колко яко изглежда. Какво е това? Как каза, че ще има алигатори. Тук има клетка, маймунска клетка май. Ето я табелата. Тази маймуна сега ще гледаме. Ето я. Мога да ви видя лицето. Сега си го бели. Ето я втората, яде нещо друго. Чао, мунки! Там има един плъх. Там има още един плъх. Те влезнаха вътре. Влезнаха вътре, да. Айде. Имаше плъхове. Ето я в някоя си табела. Виж къде се катерат там по дървото. Ето го. Ето го. Ето им я клетката. Ето ги. Пак. Чао, лемочета. Тук има още една изоставена клетка. Пак минаваме през лемурите. Ходим и там виждам някакви сладкарници ли, какви са, не знам и аз вече. Да. Ако искате вие влизайте, аз не влизам. Вижте тук колко е шарен. Шарен. Ето ги маймуните. Ето още маймуни. Има клетка. Аз съм Маймуна, вие не я виждате много добре, но да. там. Ето, две, една там. Ако Една там. какво ще стане? Ето тук има маймунки. Те са такъв модел, виж на горе къде е там, черната. Аз те я виждам. А, да. Е там. Пайка гласувак. Ей, тук тази марийката долу, виж къде. Къде са, какъв модел са те? Това е маймуна. Не ми фокусира. Златорък тамарин. Виж какво пише. Тази маймуна се казва Златорък тамарин. Да. Ето я маймуната. Ето ги двете табели, 3 са даже. Баща, майка и бебе. Много са сладички, особено бебето. Те са свиктарите. Ами хубаво, ама аз... Ето тук има нещо. Той съм го снимала, но съм го забравила. Мисля, че съм го забравила. Отиваме да гледаме носорога. Сега ще видим носорог. Ето. Жоле, човек гледай къде е при носорог. Ето го носорога. Ето го. Целия. Той сега яде. Колко огромен е. Тук има хипопотама кости. Да, хипопотам. Тук може да има слодове. Тук има още една клетка. А тук има детска площадка. Вау, това е направено от капачки. Ето го. Това е много яко. Този носорог още се тъпчи. Ето го. Ух. Да. Така? А? Така ли трябва да гледам? А? Дай да видя. Това е маймуна сама. Я? Хайде! Тате!
Само един лев. Бял, носорог. Какво е това? Най-сетне почна да се движи. Това е по-голям собак. Няма да се качи. Ето го слона. Тук има един хипопотам. И слон и хипопотам. Но това не е басейн на моето, ако се става. Искам да се обърне. Те са два. Виж, там един надолу. Премести се малко. Ето го Главата му. Той се казва, но... Ето го показа се. Ако искате, го сканирайте. Ето ги слончетата. Ето ги. Малко снимам газа на слона, ма нищо. Това е много яко. Ето един. Там има един. Ето и втори. Ето го. Каква му е голяма лапа. Вижте лапа на мечка и лапа на гъска. Това трябва да е ужас. Ето и табелата. Вижте как яде. Трябва да ходи. Не, ето го има слон. Как яде. Болка. Има горгутки. Слонът сега пие вода. Табелка. Един мъжки, един женски или са два женски и два мъжки, не знам. Ето го. Той още седи там. Те са затворени. Той си хвърля пясък, да не го пече. Гледай, а? Оп! Сега ще видим алигатора. Камион пак. Само че сега... Това са антилопите. Бебе антилопче. Влезна ми само да те закупчавам мишок. Много са близо. Не си до нея сега. Тогава, бебето. Пак е нещо от тези антилопите, май. Газела. Гледай котката къде е. Котката са долу на фарма. Чакайте ме! Ето ги зебрите. Ела де, Неприятна гледка. няма никъде. Сега отиваме за царевица. Това не иска. Искаш ли царевица? Да. Играчки. Спряхме на павилиончето. Сега ще питаш да... Повече.